Добре дошли на петото юбилейно издание на Международният фестивал на анимационният филм «Златен кукер София» в кино Одеон, Надпис и Фотосинтезис от 12 до 18 май. За 7 дни ще видите най-доброто от световната анимация и България. От получените 630 филма са селектирани 395. От тях 150 филма ще се състезават за гран-при и за специалната награда. А в събота, 17 май, Ден на децата на София, ще има конкурси и награди. Основен медиен партньор – Българска национална телевизия.